Тази седмица в Истории за добро отиваме в Странджа. Районът е пограничен, планински, са отдалечени едно от друго населени места. Жителите на селата в този район са предвидно възрастни хора в пенсионна възраст. В условията на тежка пандемия, Сдружение Зелена Странджа с помощта на дарение от фонда Обединени срещу COVID-19 успя да достави лични предпазни средства, маски, дезинфектанти и хранителни продукти в 25 села. По-малко от стотина души живеят във всяко едно от тези странджански села. Помощта достигна до 889 възрастни хора от три общини – Малко Търново, Средец и Царево. Още като обявиха извънредното положение, на мен ми направи впечатление, че по селата, а дори в града Малко Търново, в аптеката, не се предлагаха предпазни маски. В същото време тези маски бяха задължение да се носят. Полицаите обикаляха по улиците да глобяват хората. За дезинфектантите изобщо не говорим, защото дори след края на извънредното положение повечето хора изобщо не бяха виждали дезинфектанти. В странджанското село Брашлян живеят по-малко от 20 възрастни хора, повечето над 70 годишна възраст. Помощта достигна и до техния дом. Добър ден! Добър ден, добре дошли! Ето ви една маска. О, много благодаря! Страхотно е! Предпазната маска за многократна употреба с дизайн и карта на туристически маршрут Тур Странджа. Това е скица на най-дългия маршрут през цяла Странджа. Тук има селата, през които преминава. Пешеходен или вело. От Тунджа до Черно море, да. Така. Когато една сутрин аз случайно видях обявен конкурс за набиране на проектни предложения от фонда Обединени срещу COVID-19, веднага се роди идеята да раздадем на хората от най-малките села в Странджа предпазни средства, маски, дезинфектанти и хранителни продукти. Набързо подготвих проектното предложение. Изключително облекчение беше, че формуляра се попълваше онлайн. Проектът на Сдружение Зелена Странджа е одобрен за 10 дни. Маски и дезинфектанти получи и семейството на Цонка и Пройчо. Възрастното семейство се зарадва, че вече ще може да се пази от COVID-19, като ползва маските. Като се качим в рейса и в магазини и в общината да плащаме данъка и за градината. Аз ще ползвам навсякъде, където ходя. И в магазин, и в ресторант, и в банката. Добре, Лошо. Една маска ще дадем сега. Да се пазиш. Еми, удобно ни е, ще използваме винаги. Нищо, че на село сме малко хората, като отиваме в Бургас. Срещу много хора. В големия магазин, по аптеките. Направим впечатление, че там, където ги раздавахме, хората бяха трогнати от жеста. Не толкова, че ще ги нахраним с 1 кг боб, бяха така приятно изненадани, че някой е помислил и за тях в този отдалечен регион, където е трудно достъпно, пътува се дълго, пътищата са трудно проходими. Сдружение Зелена Странджа развива дългогодишна дейност в района на Странджа планина, свързана с природосъобразен и селски туризъм, разрешаване на местни, екологични и социални проблеми, популярно е сред жителите на планината. А по маршрута, изобразен на предпазните маски, вече преминават и колоездачи, и туристи от различни краища на България.